Ютубър, аз съм XX Dani Trix и днес ще играя играта Soccer Physics. Тя е много проста и забавна. Можете да играя с приятелите. Ето сега започваме. Обърках. Ако искате да играете само срещу себе си, цъкате време. Започваме. Не! И ето така аз си вкарах автогол. Давай. Моля те. Не. Давай. Опа. Опа, това за малко ще да е автоножица. Ой. Не. Тези футболисти само. Бразилка! Не, мани са. Да! Това е чудо. Ай. Така се изложих като не скифли във Фейсбук. За Фейсбук да ви кажа, някои хора се представят за някакви известни личности, пишат си имената на известни личности, казват се така, обаче всъщност понякога се оказва, че са някакви, които чудят се как да се направят на готини, защото в училище не са имали хубав късмет. Примерно аз имах един приятел, който се... Примерно аз имах един приятел, който се казваше Атанас Колев, обаче не беше той. А беше един приятел, който ще го забравя с радост. Добре, баскетболната топка отлита. И какво изчистване? Само вижте съвършеното изчистване. Когато си стиглих тази игра, си помислих, тези хора имат ли кости още, защото ако имаха, сигурно цял живот ще стоят в болницата. Защото вижте как се ритат. Сега е финалната точка. Сега се решава кой ще победи. Не. Тук се изложих вече. Ще изиграя още един матч. Не! Какво стана тук? Човече, атакувай! Не изчиствай, бе! Правише! Не ми върви днеска. Опа! Ойт! Ужас! Аре, давай! Не! Стига, бе! 3-0 е по-добре, отколкото 4-0. Да! И това е първото ми попадение. Изключително красиво. Не, вкарай! Не! Вкарай! Опа! Вкарай, бе! Вкарай, ти каза, бе! Вкарай, бе! Какво изпълнение! С асистенция на зеления. С асистенция на жълтия, де. Да! И това е вече 3-3. Аз също искам да ви кажа нещо за тази игра. Ето виж сега, няма да мърдам и те ще си вкарат автогол. Това не се сетих. Ето. Виждате? Ето. Аре, бе! Гол! Ой! Пети гол! Сега не трябва да се унижавам като... Койчка! Вкарай! Вкарай!
Влез. Точно така. Не така, не. Ей! И това се нарича техника. Това ще е за този клип. Надявам се да ви хареса. Оставете по един коментар и лайк и ще продължавам да играя на тази игра. Чао! До следващия клип. И чао!